Здравейте, казвам се Петя и днес ще ви представя един чисто нов обзаведен апартамент, който е и умен и при желание можете да го закупите. Сега се намираме пред входа на комплекса. Нашата умна система е свързана с домофона ни, като за да влезнем вътре можем да използваме приложението на нашите смартфони. Чуваме как щраква и влизаме навътре. Сега се намираме пред входа на нашия апартамент, като за да достъпим в него, можем отново да използваме нашето приложение на смартфоните ни. Изчакваме ключалката да се отключи и влизаме в нашия прекрасен апартамент, като виждаме как осветлението се задейства автоматично, без използването на различни команди или пък натискането на бутони. Добре дошли! Намираме се в антрето на нашия апартамент. Сега ще затворя вратата и ще видим как след известно време ще се заключи автоматично ключалката. Като времето за изчакване можем да го регулираме спрямо нашите предпочитания, дали ще се заключва след минути или секунди. От антрето на нашия апартамент ще ви покажа нашата баня и тоалетна. Като с влизането виждаме как цялото осветление се включва автоматично. Вентилацията ни също е автоматична. При повишаване на влажността над 80% вентилатора се включва автоматично. Разбира се, тук на стената имаме и ръчен ключ. След като натиснем този бутон, се включва вентилатора. И разбира се, можем и да си го изключим. Като имаме и ръчен бутон за осветлението, който като го натисна, осветлението в банята се изгася. Тук имаме и домофон, чрез който можем да разберем кой ни търси пред входната врата, като можем да им отключим през нашето приложение, без да се налага да напускаме апартамента. А в коридора имаме и вградени шкафове тук. И ето тук. Това е нашата спалня. Тук на стената имаме интелигентен превключвател с дисплей. На дисплея е показано какво управлява всеки от 4 бутона, като този бутон включва осветлението и изчакваме да светне. Така. Този бутон включва климатика в помещението. Виждаме как се включва климатика. А тези два отварят завесите. И този съответно го затваря. Тук в спалнята имаме и декоративно осветление, което се управлява чрез тези бутончета, които стоят на нощното ни шкафче. С левият бутон включваме левия спот, като и от същото място го изключваме. И чрез десния бутон включваме десния спот, като от същото място го изключваме. И сега ще ви покажа нашият красив вграден гардероб, който при отварянето на вратите виждаме как осветлението автоматично се святка, както и тук.
Сега влизаме в нашата всекидневна и кухня, като най-лесният начин да управляваме климатика и осветлението е чрез контролният панел на Акара, който е на стената. От него можем да включим климатика в стаята и да регулираме предпочитаната от нас температура във всяко помещение. Ето тук си регулираме. На дисплея виждаме показанията за текущата температура и влажност от сензорите, които са разположени във всяко помещение. В момента с едно натискане включвам луничките в хола. Те не светват внезапно, а постепенно с приятна температура на светлината. От контролния панел мога да включа и спотовете над кухненския плод, които също се включват постепенно, създавайки наистина много приятен ефект. Също така, разбира се, мога да включа и декоративното осветление в стаята. Светват и нашите наистина красиви стенни аплици. Разбира се, имаме и физически бутони за включване и изключване на осветлението в нашия апартамент, като този бутон включва спотовете над кухненският плод. Този бутон включва луничките в хола, а този лампата над масата за хапване. Влизаме в нашата кухня. Тук имаме много хубав физически бутон, който при едно натискане включваме LED лентата. При двойно натискане включваме спотовете и при продължително натискане се включва лампата над масата за хапване. При приближаване към плода виждаме как LED лентата се включва автоматично. Имаме и вградени уреди, като започваме с пералнята, с съдомялната машина. Тук е вградената фурна, аспиратора се включва лесно и бързо. Имаме и вграден хладилник с фризер. От контролния панел на Акара можем да контролираме и завесите, като сега ще ги отворя. Това са завесите във всекидневната. И от панела мога и да си ги затворя. Удобно нещо, което можем да правим отново от панела, можем да си регулираме процентите на отвореност на завесите от тук. По същия начин контролираме и завесата в спалнята. От тук отваряме. От същото място затваряме. Като тук отново можем да си контролираме процентите на отвореност. От този ключ включваме осветлението на терасата и излизаме на терасата и виждаме колко голяма и уютна тераса имаме, а гледката от нея е също много красива. Сега се връщаме към спалнята, за да ви покажа и втората ни тераса, като първо ще покажа този бутон. Включва LED лентата над прозореца, а другият бутон включва осветлението на терасата. Сега излизаме и на терасата. Виждаме колко е уютна и тя и виждаме нощната красива гледка към Родопите. Имаме и умно купче на Акара, което задейства различни сценарии.
Когато го завъртим на 180 градуса, виждаме как цялото осветление в апартамента се включва. А когато завъртим копчето настрани, виждаме как завесите в спалнята се отварят. Когато завъртим копчето на 90 градуса, виждаме как осветлението в спалнята се включва. При 2 пъти почупване на копчето, виждаме как цялото осветление в апартамента се изключва. Преди да напуснем нашия прекрасен апартамент, ще ви демонстрирам, че можем да изключим цялото осветление в апартамента и да спуснем завесите с натискането на един бутон от панела. Затваряне на завесите. А това всъщност е сценария на пускане на дома. И цъкаме OFF, като оставят да светят само луничките в коридора. Ние се подготвяме за излизане, обуваме си обувките и напускаме апартамента. Видяхме всъщност колко удобен и функционален е нашият умен апартамент, напълно готов за бъдещите си собственици. Ако искате да закупите апартамента или пък искате същата умна система, можете да се свържете с нашата фирма Eco Intelligent Solutions, като нашия телефонен номер и имейл са винаги на екрана. Благодарим за вниманието!